Sleeplessly embracing butterflies and needles line my seamed out drawing, in case I need it. In my stomach, on my heart, chainmail, hunger of the pine. Hunger of the pine. Ти сериозно ли? И откъде измисли тази простотия? Защо реагираш така? А как да реагирам? Как се очакваше да ти реагирам? Не така. Да ти стисна ръка, да ти кажа браво, много си умен. Ами не си умен. Изобщо, смешен си. Аз не мога да разбера, ти защото няма какво да правиш по цял ден ли? Затова ли го правиш? Ти въобще разбра ли нещо от това, което ти казах? Ама ти какво? То е модерно сега и ти си решил да си модерен и ти. Не зависи от мен. Това е абсурдно. Не зависи от мен. Кого зависи, Ами бе? не от мен. На теб ти е много лесно. Да не мислиш, че на мен ми е много хубаво. Че много добре си живея, че живота ми е прекрасен. Лесно. Да не мислиш, че на мен ми е лесно да приема това нещо за брат си. Явно не ти е, но поне се опитай да ме разбереш. Опитвам се да те разбера, ама просто не те разбирам. Не те разбирам и това е. Да не би да си го видял от някой приятел? Или от някой филм? Очевидно не трябваше. Какво? Да разбира. И очевидно реакцията ми не е добра. Естествено, че няма да бъде добра. Как се очаква това нещо? Успокой се малко, явно ти просто... Как да се успокоя? Как да се успокоя? Даваш ли си сметка? Кой това нещо ще го приеме за нормално? Да, давам си сметка. Да. Ало, Диде, ще отидеш ли да отвориш на хамалите в 4? Аз съм среща и няма да мога да се измъкна. Какви хамали? Нали ти казах, че ще идва да изнасят вещите на баба ти? Всичко ли? Да, то не е останало много. Лелята и Чичо ти изнесоха почти всичко. Но погледни все пак да няма нещо. Добре, ще огледам. Само моля се, не носи много вектории. Добре, хубаво. В 4 значи. Да. И сега какво? Ще го демонстрираш, така ли? Просто ти споделям. Споделяш ми. Хубаво, добре. Чудесно, споделяш ми. Ама това е период, ще ти мине, окей? Няма да мине. Няма, така ли? Знаеш ли какво? Изобщо не искам да говоря с теб, докато не преосмислиш това нещо.
Да, Здравейте, студенти Хамали за изнасяне на вещите на бабата си. да, заповядайте. Мерси. Коя? Мариана Табакова. Леля Мариана. Знаме, да. Ами разглеждах стари албуми, имаше и нейни снимки там. Тя беше приятелка на баба ти. Тя дали още жива? Да. А къде живее, знаеш ли? В един блок до стоматологията. Защо? Ами, питам, защото... Стига си събирала ненужни вещи. Камалите дойдоха. Да, мамо. Добре. Хубаво. Трябва да затварям. Айде ще се чуем после. Здравейте. Здравейте. Може ли да попитам нещо? Търся Мариана Табакова. Да, тя живее тук. На кой етаж, знаете ли? На седмия до стъпалата. Добре, благодаря много. За нищо. Хубав ден. Да. Здравейте. Казвам се Диана. Не ме познавате. Това е ваше. Да. Мое. Толкова време мина. Това е споменика ми от училище. От 58-ма. Как попадна при вас? Намерих го при нещата на баба ми. Катерина. Да. Вие сте нейна внучка. Защо не влезете? Не, аз по-добре да си върна. Моля ви, влезте поне за малко. Моля ви. Добре. Заповядайте, настанете се удобно. Аз отивам за чая. И ние сме били млади. И не сме толкова смотани, както изглеждате. Вие близки приятелки ли бяхте с баба? Да. Много близки, като сестри. Даже нещо повече. Тя беше най-близкият ми човек. Бяхме съученички в гимназията. В музикалното училище. Да. Аз влязох с пиано, тя с цигулка. Но тогава времената бяха други. Много повече се държеше на изкуството. Преподавателите ни бяха много интересни, невероятни хора. Това съм аз. А това е първия й портрет. Тя баба ви рисуваше. Тайно. Да, знам. Беше много добра. Това пак съм аз. Бяхме неразделни. Тя беше човека, който ме разбираше най-добре. Вашата връзка беше ли истинска? Беше истинска. Честно да ви кажа, не ги разбирам тези чувства. Как могат да са истински? Любовта е любов. Толкова е просто.
когато я намериш, трябва да я браниш с цялата си душа. До край. Аз явно наистина не ги разбирам тези неща. Аз не мога да си представя как тези чувства могат да са истински. Да, но когато намериш истинския човек, когато го усещаш, когато го разбираш в най-дълбоките му измерения, когато присъствието на този човек те допълва и не можеш да си представиш живота без него. Може би тогава ще разберете. Аз явно просто не ги разбирам тия неща. Да, много хора не биха искали децата им. На децата им да се случи такова нещо. Но аз просто знам. Нямаме сили да се борим срещу това. Аз просто наистина не разбирам тия неща. Когато си щастлив, какво значение има? Или не е правилно? А кое е правилно? Кой го казва? Обществото. Обществото. Разумно ли е да живееш половин живот, за да угодиш на обществото? Но вие сте се разделили. И вие ли спряхте да свирите? Като баба? Тогава нямахме избор. Живота беше друг. Хората бяха други. Оженихме се. Бяхме щастливи. Но нещо не достигаше. Не бяхме сами, но бяхме самотни. Аз вече не свиря. Отдавна. Не сте обичала съпруга си? Напротив. Много го обичах. Но винаги имаше някаква празнота. И тази празнота остана в сърцето ми. Но с времето минава. Нали? Когато се опитваш да не чувстваш нищо, когато изкореняваш толкова много неща от себе си, душата бързо остарява. Колко простичко нещо е любовта. Просто истинско. И всеки човек, какъвто и да е той, има право на нея.
hunger of the pine. Sleeplessly embracing your yearning to me, plenty more days in the sea, and so you finally use it. Bedding with me, you see at night your heart wears night armor. Hunger